Ами, готов ли си за екшен? Готов съм за екшен, обаче явно другите хора от този сервер не са готови за екшен. Тук никога няма екшен. Само когато сме ние двамата, никога, никога, абсолютно никога не идват хора. Ти си виновен. Да, е, ясно ми, аз съм много страшен. Между другото, честата колега. На патерица. Честита Коледа. Сега това ще го изрежа. Фак, как да си махна шапката? Готово. Ето, това ще го изрежа в следващия не стана. Сигурен съм. И какво правиш сега? Чакаме народ. Уууу, човеци. Много човеци. Хора, бе. Ле. Фак, колко съм вълнуван. Тя да видим темите какви са. Goggles, Volcano, Kit. Уууу. Аз гласувам за Kit. Тикъп. Не за друго мога да направя себе си. Аз съм малко чайниче. Вулкейно. И аз съм много добър на вулканите. Как да го направим обаче? Може да слагам и тези новите блоковици? Я да видим. Не. Демет. Ами, как да направим вулкан? Интересно. Ще променя пода на нещо тъмно. Това аз трябва го променя. Добре. Ето. Ако искаш служи този тъмния клей, имам нещо в предвид. Тъмния клей ли? Я пей то. Black stain клей. Или беше браун секунда. Грей, грей, грей. Ок. Може да правим нещо, се сетих. Само че това ще е много голямо. А що не направим някой град, който го зарива от лава, бе? Това ще да, е това може да го направим всъщност. Ето къде ще направи един вулкан, ти направи някакви мини къщурки. И ще направим лава да хвърчи, да излета, да пада върху тях. Аре, двам се нави, давай. Върху тия плебей. Так, штоинг. Штоинг. Как супер. Мини кашта, как да я направя? Мини кашта. А игра с някакъв текчур пак, дето всичко е квадратно, все едно играя в Майнкрафт. Не думай. Не ме кефи. Така. Ето една кашта. Въхни ще има на някакъв вулкан на света. О, да. Сигурен съм. Особено когато аз го правя. Ето това не прилича на нищо в момента. И най-вероятно няма да прилича на нищо. Защото аз го правя. Като ли има врата, бе? Как се да направя малка врата? Мини врата ми трябва. Трапдор? Що няма мини врати в тази игра? Трапдор служи. Или унези там, къде бях. Фенсгейтове. Чакай. You're the professional. Майко ми, нямам идея какво правя в момента. Абе, това защо не ще да стане, бе? Абе, тази игра е тъпа. Искам така! Не ще да стане. Добре, стана така. Ще направиш и две-три такива. Това ще сменим дървото със ето такова. Скоро се вода. Така. Штоинг! Та ще бъде така. А да бъде, аз не знам. Същата. Мини хаус. Ето. Добре. Штоинковица. Харесва ли ти формата, която не съществува на този вулкан? Това ще бъде квадратен вулкан. Ще е кръгъл в основата. Квадратен отгоре. Не, ще го оправя по някакъв начин, надявам се. Аре, вулкан е и запръсна при някакъв клозет. Мога между другото. Ми да, бе. Е, тук ще направим едно мини дърво. Опа, то стана на нещо друго. Как ти е? Не пречи, че дървото е по-голямо от къщата, нали? О, не, абсолютно. Найс мини кашта, мейт. Реализъм, готово. Имаме мини дърво, ще направя още 2-3 къщи. А, какво това е пъмкин? Вау. Трябва да обливаме вулкана с нещо след малко. Ама трябва да направя всички къщи от тази страна, защото да тече само на една страна. Да. Пак аз и тук, ако ми стигна времето, мога да направя нещо като океан да е малко по-така. Що е го? Виж как го измислих, колко съм голям мислител. Голям мислител е той. То, ага. Ей, това не е чак толкова зле, бе. Може и да не се получи.
Do you want вулкан, бра? Малко не. Бе, колко съм добър с вулканите, наистина, право си завиждам. Лафа с вулканите, с мини кащите. Така, ето и прозорци. Ето и още прозорци, врата не ви трябва. Оооо, какво крещи това е? Facebook like, sell out! Sell out и гадни. Добре, това прилича ли на нещо според теб? Не знам, сега ще направя ще на дърво. Сега малко застена лава, защото така трябва да е. И сега... Кой сега е номер 1? Две минути! А какво това дърво е, братче? Какво направи го? Ей, аз съм много тъп, можеш да почне да го правя това от стъкло? А, нещо ми изцърпна крака, не знам, чувствам много и върна. Кво е това, бе, Файс? Нещо. Това ти вулкан през живота си виждал ли си, бе? А ти как ще виждам? Добре да е, вулкана е дупка, от която излиза лава. Къде ти е дупката? Е, тук тя е запълнена с лава. Дупката е запълнена. Майко мила, Бог ли ме наказа с тоя да играе бутбата? Какъв е това вулкан, бе? То това прилича на... на същото. На готика пуп, има емотикона в Twitch. Да, между другото. Да бях аз го направил вулкана. Ами, яп. Яко загубиш е заради тея. Аха, 100%. Добре, това ако е вулкан, аз съм Мики Маус и баща му даже. Прилича на вулкан! Трябваше... О, леле. Ту я имам вулкан, бро. Боже, боже... Някой направи така... А, ти трябва да смениш пода. Скиш го направи някакъв друг цвят, защото така наистина малко мяза на... полуповица. Ей, да, май. Червения клей е найс. Ще добавя малко червен клей. Май, май... Какво се случва? Има ой, потенциал, спокойно. Не чак нищо, толкова зле. Нищо също. Ми направиха, бе, братче. Тихо, тихо. Може другите да са по-зле. Риперионе. Това е то. Вулкан го наречи. Това вулкан? Той има панделка, бе. Какъв е вулкан? Между другото, лава. Хората казаха да давам оки вместо пуп. Какъв по-голям шанс. Майко, горя! Какво става, бе? Какво става? Дори това е по-добро от нашото. Макар, че те не са го направили като малко да, между другото. Окей. Супер пуп, факов. Това не е хубаво. Лава. Вау, колко сте креативни, лава. Може да сложим ефекти, бе. Винаги забравя да сложа ефекти. Тие за 5 минути това ли успяха да направят? Честно казано, имам добро предчувствие. Е, добре, това е копия от нашото. Не ми харесва, обаче ще му дам окей. А, ти е през живота си вулкан, виждали ли се какъв е този вулкан, бе? Ето го, най-хубавия вулкан. Би Майрин. Майко мила. Това ако е вулкан, аз съм... Как ти бе? Това е... Това е горе-долу нещо такова, само че не е довършено. Добре, тук ще дава окей, защото поне имат някаква представа какво правят. А, и ето това също има някаква идея. Добре, тук дава окей. Да. Това наистина е парлича на нещо. Прилича на изсипана куча на камъня. What? Добре, това е... Супер пуп. Слизай от сцената. Долу. Пирамида. Пирамида. Стати. Ниструа. Ей, обсидиан. Обсидиан. Не. Има ефекти. Има и глава отгоре, някакъв пингвин. Аз съм си спрал партикалите, не ги виждам. Уу. Пуп. И какво е сега? Къде? Това вулкан ли е тук? Е лавата? Това приличаше на някаква въшка. Ей, трето място!
Това спечели, ние сме трети. Майко. Перионе. Направо съм... Добре, направо как... не съм върху себе си. Как му е това да спечели наистина? Направо ми иде да се хоча във вулкан. Колко съм забавен. Пайс не може да строи вулкани. Моля, абонирайте се. Ева, бо, не може да строи къщи. Моето поне приличаше на къща, твоето приличаше на лайно с панделка. Трудът. Абонирайте се за нашите канали и харесате... Линковици в описанието, балончета след малко. И чао. Чао.